Здравейте хора, днес отново съм с майка ми, която вие много харесахте от предния клип. И днес ще й пусна новата песен на Фики, Издислав. Тъй като е нещо много нашумяло, а тя, нали си в тенденция? Много се интересувам от това. Няма повече да ви говоря, просто да видим реакцията. Давай, маме, пускай. Е много приятно начало. Да видим. Горичка, романтика, нежна музика. Но ме е страх да си помисля, като си отвори устата, какво ще се случи. Дългоочаквания миг настъпи. Мале, какви крака има, обаче наистина. По-добре го дават от кръста на горе само. До тук добре. Търпи се. Абсолютен чалга саунд, ритъм или каквото се казва. Може ли да не слушам нататъка повече? Давай, давай. Това е мъчение, моля. Разбираш ли му какво казва? Не се опитвам, а най-ще се опитам да го разбера. Стига ми ритъма да чуя. Издислав го разбира. Мисля, че това е най-важното. Really feel this love. Is this love. Ти знаеш ли, че Фики не е завършил образование средно? Бе, за какво му е? Виж как перфектно знае английски, без завърши средно образование. И какви крака има? Краката, въобще имат с образование. Лайк или дислайк ще дадеш на този клип? Много съм раздуена. Толкова страст има и толкова чувственост, че ми е трудно да дам дислайк. Кой е Издислав, знаеш ли? Като гледаш само, може да мине, обаче ако трябва да слушам вече. Знаеш ли кой е Издислав? Издислав? Ето, нали се Издислав пее Фики? Може окръстим него така. Новия му псевдоним артистичен. Мито цялото е едно също, по-мо гледам повече. Аз не виждам някакво развитие, няма кулминация, няма развитие в песента. Е, как бе любовна разходка? Едно мрънкане през цялото време на английски, обаче мрънка. Какво ще кажеш за английския му? Английския му е покъртителен, можем да вземем пример да се учим от него. Как да не говорим? Но как да пеем? Как да не говорим, да. Какво каза тук? Мучи нещо, не го разбрах. I've been searching и до там. И после какво не го разбрах, само мучи. Just like you. Тук там е нещо се хваща. Ама не можеш да го навършиш. Ай-яй-яй, това стана ясно. Ем, това пък е много така международна песен от българи направена. Ай-яй-яй, на всички езици се разбира. С турска ритмика и с английски език текст. Иначе е хубав клип, много така ми харесва. Горичката, рекичката, залеза, двойката, романтика. Ами точно за турски сериоз. Ете може да... Английски преведен. Може някой да му купи лиценза за новия сезон на Листопад. Е, много бързо свърши, можеш още малко да помрънка едно и също. Но нямаше, наистина нямаше развитие в тази песен. Аз очаквам така още малко повече страст. Ако искате да научите английски, перфектно, мисля, че фъки. Минимум знам името даже, не мога да запомня две селички. Казва се Фикрет Стораро. Фики, аз го знам човека, да. Ако искате перфектно да говорите и да пеете на английски, мисля, че точно Фики е човека за вас. И тук отдолу има booking number, който да се абонирате. Да се абонирате? Запишете, обадите, не знам какво се прави. Еми това е, какво да кажа за финал? То без думи остана. Перфектно
перфектно изпълнение на английски, но ми хареса клипа. С такава романтична картинка. През цялото време повтаряща се една и съща, една и съща. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Една и съща. Ако клипът ви хареса, дайте палец нагоре. Но за нашия клип говорим, не за този на Фики вече. Добре. Абонирайте се за канала ми и напишете в коментарите дали искате да има още клипове с... С нас. С него. То с мене ще има, мамо. С мене ще има дори против твоето желание. И с Фики. Най-вече. Чао.